Здравейте, изкупени в Господа! Здравейте, благодатни в Христа! Искам да отнема 5 минути от вашето скъпоценно време. Защо казвам скъпоценно? Защото наистина времето е станало по-скъпо и от парите. Затова искам да отнема само 5 минути от вашето скъпоценно време. Знаете ли коя е най-голямата радост, която може да има човек? И най-голямата скръб, която не пожелава, може да има човек. Някои ще кажат: аз нямам дом и ако си купя дом, ще бъда най-щастливия човек на света. Това е хубаво. Това е радостно, но има още по-голяма радост. Някои, които нямат деца и Господ ги благославя с деца, казват: това е най-голямата радост за мен, най-голямата благодат в животът ми. Но искам да ти кажа, радост е, защото и аз я изпитах, но има и по-голяма радост от това. Някои ще кажат: много неща. Може много неща да измислиме. Но има нещо, което наистина е най-радостното нещо в човешкия живот, в християнския живот. И знаете ли кое? Един ден ние ще умрем. Родени сме, за да умрем. Родени сме на тази земя, за да представляваме Бога. И след това идва един час, идва един момент, който настъпва в нашия живот и той е необратен. И това е смъртта. И когато дойде смъртта, ние всички, казва Откровение на Йоанна, всички ще застанем пред Бога с открити лица. Там няма да има маски. Той това иска да каже. Няма да има маски, няма да има праведност, няма да има никой, който да се крие. И там Господ ще ни извика, знаете ли как? Добри и верни слуго, влез в радостта на Господаря си. Но преди да чуеме влез в радостта на Господаря си, ще има нещо интересно, много интересно. В Библията в Откровение пише така: потърсете дали името му е записано в книгата на живота. И това ще бъде най-трудният, най-тежкият и най-спорният момент в живота на всеки един християнин. Това ще бъде най-очакваното нещо. Това ще бъде нещото, което всеки един, който е християнин и се е замислил за това нещо, това ще бъде неговия истински приоритет пред Господа и неговото най-голямо вълнуване. Да чуе дали името му е записано в книгата на живота. И знаете ли, тогава Господ ще накара ангела си да ни потърси. И ако намери твоето име, приятелю, и ако намери и моето име, това ще бъде най-голямата радост. Най-голямата радост, най-голямата заплата на всеки един от нас. И тогава ще чуеш следното: ела и влез, добри ми верни слуго, влез в радостта на Господаря си, защото над малко си бил верен, сега над много ще те поставя. Най-голямата скръб, вече се досещате каква може да бъде, ако Бог потърси твоето име и не го намери. Знаете ли, спасението може да се загуби. Много хора, не ме интересуват хората, да ви кажа истината. Обичам ги, уважавам ги, творение Божие са. Но спасението може да се загуби. Наградата може да се загуби. Борбата е за твоята душа. Не да воюваме помежду си. Борбата е за теб, лично за теб, за твоята душа и за твоето устояване в Христа. Името ти може да бъде загубено. Името ти може да не бъде намерено. Една истинска поговорка ще ви кажа. Всеки знае колко пари има. И това е факт. Но никой не знае колко време разполага. С колко време разполага на земята. Запомнихте ли как започна сутринта? Или преди малко? Времето е най-скъпото нещо. Всеки знае колко пари има, но никой не знае колко време му остава.
Може да е Господ всеки момент. Затова искам да те насърча в името на Господа. Утвърди сърцето си в Христа. Бъди силен и твърд. И в момента ще говоря за хората, които имат желание за добро, но не е силата да го извършат. И аз бях така. Аз исках да служа на Господа. Но знаете ли, грехът ме заплиташе и ме оплиташе по всевъзможни вериги, по всевъзможни начини и ме държеше близо до себе си, така че аз не желаях да се махна оттам. Докато не дойде времето, часът и момента аз да реша вътре в сърцето си на Господа ли да служа или на себе си. Да съм лицемер в църквата или да съм там, паднал пред нозете на Христос в пълно смирение и покаяние. И тогава, знаете ли, Бог промени молитвата ми. Казах: Господи, дай сила на моите желания да ги изпълня в Теб, а моето желание да Ти служа. Но нямам сила. Точно затова Ти казвам: дай ми сила, Господи, в моите желания да бъда твърд в Тебе. И ще ви кажа нещо. Нещата станаха. Просто нещата станаха. Спрях да върша това, което аз желая за себе си. Спряха да ми харесват нещата, които дяволът ми нашепваше. Спрях да върша онези неща, които нагробяват и наскърбяват моя Бог. Спрях да говоря думи, които наскърбяват Святия Дух. Спрях много неща. Знаете ли от кое? От една проста молитва. Господи, дай сила на моите желания, за да мога да Ти служа. Защото желание за добро имам, но нямам и силата. А Ти си моята сила. Затова ще ви кажа, приятели, колко пъти да падате, колко пъти да ставате. Вижте, търсете и тръгнете към Господа, не оставайте в кълта. Знам, че е трудно, знам, че на някой му е свръх невъзможно, но ще ви кажа нещо. За всичко имаме сила чрез онзи, който ни подкрепява. Вижте, подкрепява, пак ще кажа, защото съм малумен. Подкрепява ни, дава ни сила, за да го направим. Не Господ ще го направи вместо нас, ние трябва да го направим. Знаете ли, отмина един много хубав празник тук в Германия? Възкресение. Христос сам е носил кръста си. Очаква от нас да направим същото. Така че желание за добро имам, но не и силата. Господи, дай сила на моите желания, за да мога да извървя пътя до край. И тогава ще ти кажа нещо. Ще чуеш благите и верни думи. Ела и влез в радостта на Господаря си. Ела, добри ми верни слуга, защото името ти е записано в книгата на живота. Така че бъдете благословени и насърчени в Христа. Насърчавам ви днес. Изправете се срещу вашите слабости. Изправете се твърдо, като застанете на колене. Кажете: Господи, имам желание, но нямам сила. И повярвайте, Бог ще чуе вашите молитви. Бог ще види вашето желание и ще направи онова, което никой човек не може да направи със собствената си сила. Ще ви утвърди, ще ви укрепи и вие ще ходите редом с Христа. И ще бъдете най-добрите приятели на Христос. Така че бъдете благословени и нека Господ да ви благослови и да ви радва. Ще се моля за вас. Ще се моля за всеки един. Нека Господ да ви радва. За всичко имам сила, чрез този, който ме подкрепи. Така че, извинявайте, че не са 5 минути, а са 9. Бъдете благословени. Господ да ви благослови и да ви радва. Бог ви обича. Иска да го потърсите. Иска да му кажете това, което имате нужда. Имам, Господи, желание, но нямам сила. Дай сила на моите желания. И така животът ми се промени. Бъдете благословени в името на Исус и Бог да ви радва.